На четвърта позиция слагам един филм, който изключително, ама изключително много очаквам и това е кой? The Fantastic Four First Steps. Израснал съм с тия филми, старите. По принцип хората не ги харесват, но тогава като бях малък, тия филми се струваха изключително яки и мега готини. Особено ефектите и всички други неща тогава ми се струваха супер яки. Ама наистина супер яки. Затова с нетърпение очаквам този филм. Актьорския състав обаче малко не ми е от най-любимите. Единствените актьори, нали, които ме кефат оттам са Педро Паскал и пичагата от Дабер, който не мога да му кажа името, защото е мега странно. Не мога да се сета точно как се казваше. Наистина не мога да се сета. От Дабер пичагата, ще го сложа някъде по екрана да го видите. Те са двамата, които супер много ме кефат. Да, и Ралф Инесън, който ще играе в ролята на Галактус, което е окей. Но като цяло Педро Паскал и пичагата от Дабер най-много ми харесва как играят. Почти голям фен съм на тези двамата. Обаче, въпреки това, пак не мога да кажа, че ми е перфектния каст, дори и те двамата. Чакат от Дабер в ролята на Датинг ще бъде окей. Обаче Педро Паскал като Мистер Фантастик окей, в смисъл, пак го очаквам с нетърпение, със сигурно ще се представят добре. Надявам се да не е голям провал този филм, дано не е, дано наистина е супер як филм, защото го очаквам с изключително нетърпение. Направо купнея за момента, в който ще седна да гледам този филм. Като цяло лято си е... Дано този филм не е провал, очаквам го с голямо нетърпение, дано всички се справят добре в ролите си и кастът е бил успешен, защото на пръв поглед не изглежда успешен, но нищо не се знае допреди да сме гледали филма.